75 деца на възраст от 9 до 14 години под грижите на 4 организатори са част от програмата Еко лято, която Младежкият център организира за 19-та поредна година. Голяма част от заниманията са на открито. Игри в парка, посещение на басейн, конна езда и много други. За децата ще има и екскурзия. Не липсват и дискусии по важни теми, като правата на детето, например. Най-много ми харесва, че почти всеки ден отиваме в парка и си играем. Има много забавления и учим за правата на хората. Към какво всъщност децата проявяват най-искрен интерес, обясни една от ръководителките им, Надя Неделчева. Към всичко. Ние просто им предлагаме интересни неща за тях. Най-вече басейна. Това е нещото, което наистина ги вълнува, а иначе всичко им е интересно. 23 са децата избрали да посещават клуб Игра и учи в библиотека Дора Габе. Момчил Димов е предпочел заниманията в клуба за трета година. Тук ми е забавно, вкъщи е скука, просто няма какво да правиш, тук можеш да намериш нови приятели. Най-много ми допада, когато правим разни неща, рисуваме, правим от непотребни предмети в красиви неща. В клуб Играй и учи се залага на повече контакт с книгите и занимания, свързани с четенето и творчеството. Част от програмата са и прожекции на филми. Всеки от нас.